Защо имаш тази смея да те приближава в училище? Е, Боджак! Днес е фото ден за всички клубове и е традиция на клуба Млади фермери да имаш любимица си в снимката за годишника. Късметика си, че си сам в един клуб. Аз съм в 5 тази година. Много заета. Е, Млади фермери е само един от 6-те клуба, в които съм. Имах предвид 5 спортни клуба. Сладки мили любими, това не е състезание. Е, това са резултатите и е гадно заплетена връзка. Трябва да си чегуваш с мен. След всичко това... Поне между нас двете включихме се за всеки един клуб в CHS. Не всеки клуб. Как сме пропуснали този? Скъпи, много е изключителен. Това моето прасе ли е? Е, да, разбира се, не може да очаквате да съм президент и вице-президент.